С изложба 130 години Монтана град с традиция и приемственост, местният архив отбеляза 10 октомври Деня на българските архиви. Партньори на институцията, историци, педагози и граждани дойдоха за откриването на изложбата. В 13-те табла са събрани документи, снимки и свидетелства за икономическото и културно развитие на Монтана. Изложбата е отпечатана с финансовата подкрепа на професор доктор Иван Гаврилов, почетен гражданин на Монтана. Постарахме се да покажем развитието на нашия град през тези 130 години и затова за по-ключови предприятия са намерили място в изложбата. През 1959 година в един от цеховете на промкомбинат Мир се открива и първият цех за акумулатори и още същата година са произведени 2578 броя. Като в сравнение с днешно време, тогава производството е било доста примитивно, с 5 ръчни матрици за леене на решетки, 2 поти, подгрявания с въглища и дърва и бъркачки за активната маса. В експозицията намират място и фотосвидетелства за първата копка на язовир Огоста, направена през 1965 година. Безкрайно сме благодарни на нашия фондообразовател господин Тодор Елкин, който тогава е бил член на инвеститорския контрол при строежа на язовир Огоста и той бе така добър преди 2 години да дари своя личен архивен фонд на Държавен архив Монтана. И в него има голям обем от снимки, които отразяват самото строителство на язовира. Така че ние показваме и тази първа копка на това голямо съоръжение, което е край нашия град. Държавният архив Монтана е сред най-младите в страната, създаден е през 1963 година и вече разполага с над 3020 архивни фонда с обем от над 2000 линейни метра документи от историята на цялата област Монтана.